Здравейте и добре дошли на територията на подкаста за култура и изкуство ArtPath. Аз съм Теодора Милева, а вие сте с поредицата Ах Мария, едно списание на 35. С нас е Румен Баросов, който всъщност е основателят и главният редактор на Ах Мария. Освен това, той е директор на Фондация за българска литература, организатор на фестивала София поетики през 2008 година, както и директорът на фестивала Малки поетики. Автора на книгите Нощта на едно стихотворение и Гала, както и сценарий на филми като Линията и Образи и дни. Освен това, той е преводач на автори от естеството на Владимир Набоков и Луи Арагон. Няма как първият ми въпрос да не бъде свързан с как е изглеждала литературната сцена, когато излиза първият брой на Ах Мария, т.е. началото на 90-те години. Вау! Литературната сцена. Литературната сцена беше затворена през на 90-те години. Казвам затворена в някакъв образен по-скоро смисъл. Защото не беше толкова лесно да публикуват на автори в издания литературни, както и да издадат първите си книги. Тоест имаше си някакъв законно установен ред. Акцентирам върху думата законно. Сега е доста доста по-либерален пазара или сцената. Има много по-голямо разнообразие от издателства, има много по-голямо разнообразие от редактори, художници на книги и така нататък. Но някакси не мисля ще да започваме минорно че сцената е била кой знае колко затворена по няколко причини. Основната. Значи литературата не може да бъде и не е била никога затваряна, защото образци от висока литература има и по време на социализма, макар че тук влизаме в една територия, която е доста по-сложна. Защо и какво различава тогавашната сцена от сега с възможностите и какво направихме ние, ще каза Ах Мария. Какво направи Ах Мария? Тя създаде една плеяда от автори, които тогава бяха между 20 и 25 годишни. Самият аз бях трети курс българска филология в Софийския университет и общо взето от списанието беше измислено, създадено, събрано и отпечатано от самишленици. Тоест ние бяхме самишленици и това е една думичка, която все повече през годините ми харесва. Тоест хора, които са на един акъл. Добре, а самото списание как се променя през всички тези години? Значи промениха се условията, оттам се промениха и авторите и поколенията. Ах Мария наистина е едно дългогодишно за България на списание. На 17 декември 2025 година ние ще честваме 35 години от излизането или от премиерата на първия му брой. Общо взето всичко се промени през тези години. Имаше един емблематичен брой на Ах Мария от преди 10 години, на който разказах някаква кратка история такава на Ах Мария, която е сменила 3-4 формата, поне 10-15 цени, които са лепнати отзад, поне 10-12 адреса в София, където е била ред колегията, което обхваща от най-западните краища до най-източните. Много от... когато започнахме, както казах, ние бяхме едни младежи. По-късно тези младежи се ожениха, някои от тях родиха деца. Искам да кажа, че един пълноценен, освен литературен живот, списанието живя и някакси като персона, както ние от време на време говорим за Ах Мария, т.е. като за едно момиче. Една журналистка преди години сложи наименованието Ах Мария, хартиеното момиче, което ме накара да се влюбя в това определение тотално. Какво се промени? Общо взето всичко. Колкото и да изреждам, не бих могъл да изредя
всичко за тези 35 години, защото списанието помадряваше и се разкрасяваше заедно с своите автори и с това, което се случваше в България. Кои са авторите в Ах, Мария? Или поне как ги избираш? Авторите в Ах, Мария също един от първите слогани на списанието беше, че на Ах, Мария е списание от А до Я и авторите също са автори от А до Я. Общо взето има няколко броя, които аз страшно много си харесвам от историята на списанието, които са такива емблематични или стълбове в развитието въобще на българската литература, смея да твърдя след 1989 година. И те се появяваха именно защото искаха да отбележат на нещо важно, което се е случило с тази българска литература. Ако се върна пак малко назад за 90-те години, да подчертая, че общо взето, колкото и да е трудно имагинерно това, Ах, Мария създаде поколението български автори от 90-те години. И през на 99-та година направихме един брой, който се казваше Антология на едно незавършило десетилетие, българските класици от 90-та година до днес, което беше такъв някакъв, как се казва, сладък и смешен реверанс и отношение към литературата. Какво отношение ми? Да не гледаме чак толкова много сериозно на себе си, да не мислим себе си като за класици и като за най-големите в тази литература, защото подобен поглед издава известен инфантилизъм и известен провинциализъм. Авторите не ги избираме в списанието, те просто се появяват като с магия. Смея да твърдя, че Ах, Мария, може би заедно с литературен вестник е извадило най-много писатели на литературната сцена и подозирам, и съм си говорил с колегите от литературен вестник, те си имат любими автори, които са започнали да публикуват за първи път при тях. И Ах, Мария също има любими автори, които са започнали да публикуват за първи път при нас. Трудно ги избираме авторите на Ах, Мария. Добре, предвид дългогодишната, вече десетилетна история на списанието, ти как гледаш на младите автори, на новите поколения в българската литература? Втори път се опитвам да ми тръгне изречението в тази посока и да кажа нещо важно за Ах, Мария. Още от първия си брой имаме изключително такова... То не е бащинско, изключително доброжелателно и насърчаващо отношение към младите автори. Това през годините се опитах и мисля, че успях да го задържа така, защото литераторите, поетите и литераторите са хора изключително любопитни. Смея да твърдя, съдя по себе си, че не са и такива завистливи. Тоест, на мен ми е любопитно да, как се казва, откривам непрекъснато млади автори, които се появяват. И второто е, винаги съм се опитвал през годините в цялата си литературно-сценична дейност да ги насърчавам. За това преди, не знам, сигурно 10 години с Ясен Атанасов направихме този фестивал Малки поетики, който един от компонентите му беше да поощряваме млади автори за литературната сцена, насочен основно към ученици. Имам няколко броя, които са правени посветени на Ах, Мария, посветени на младите автори. Съвместно с Рене Карабаш направихме един брой по време на пандемията с млади автори там. 2021 година направихме един брой на Ах, Мария, който се казваше Младите български автори еволюция, опитвайки се да хванеме последните появили се в литературата български поети и прозаици. При селекцията на финалистите в Малки поетики, какво търсите в творбите? Какво е така специалното, което ги отличава от всички останали, които са кандидатствали?
Много, много щекотлив въпрос. Защо щекотлив? Защото нещо, което обичам да казвам аз в работата си и в четенето на ръкописи, мисля, че нещата са очевадни. Т.е. когато прочетеш една искрена и силна поезия, независимо дали тя има нужда от малка или от по-голяма редакция, не знам, някаква редакторска тайна е тази, сега решавам. Редакторска тайна, която не бих споделил, но е очевадно, когато се появи такъв талантлив глас. А какво не достига на хората, които не биват селектирани? Има една много простичка рецепта за автори и тази рецепта е само четете повече. Спомням си като студент в българска филология на лекция по западноевропейска литература. Моята професорка Людмила Стефанова каза нещо, което не знам защо тогава така брутално ме разтърси. Две неща си спомням. Едното е, че мисъл на Мопасан, който казва, че столицата ражда таланти, а провинцията ражда характери. Тоест, че един автор не може да бъде голям автор, ако няма характери и не може да издържи. Второто го забравих. Добре, всъщност ти си бил част от организацията на София Поетики, т.е. вече за по-възрастните автори. Каква според теб е основната разлика между младите и възрастните автори, като имаш вече личен опит и с двата фестивала? Нещо, което ми харесва, опитвайки се да отговоря на предния въпрос, нещо, което ми харесва в младите автори е, че много често те са по-искрени. Защо го казвам и какво им предвид под искрени? В смисъл, с годините един човек, който се е посветил на литературата без патос, той добива едни умения, които му позволяват той отрас да може да създаде едно стихотворение или да напише разказ или нещо такова. Докато младите автори, които са още в процес на търсене и това колкото по-дълго продължи, толкова по-добре, са доста по-искрени и по-автентични. От време на време се хващам, че когато се опитвам да отговоря на някакви сериозни въпроси за литературата, прибягвам до клишета, но пък с възрастта разбрах, че клишетата всъщност са истинни и значи, простите неща са най-вярни. Добре, трудно ли е, когато се чете определена литературна творба, да се каже дали тя е искрена или изфабрикувана? Ами не, това си личи. Аз прочел съм страшно много ръкописи, дори не знам колко автори са ми минали през ръцете и общо взето това вече умение, т.е. умението на редактора, т.е. да види, да оцени или да промени, вече е нещо, което по-може да се възпитава. То със сигурност се възпитава и не просто възпитава, а изгражда и тук мога да наредим още една камара думи без синонимния речник. Общо взето вижда се един от любимите ми изрази, това нещо се вижда от самолет. Добре, всъщност като редактор с опит, смяташ ли, че талантът или по-скоро работата е разковничето на добрите текстове? Всички мъдрости на тази тема са работа и нещо, което ме притеснява и аз общо взето в такива случаи не като редактор. Не настоявам повече, т.е. ако автора не е готов да приема критика. Това между другото се отнася до всички изкуства, защото аз общувам и с много създатели на филми, режисьори, сценаристи и така нататък. И общо взето наблюдавам тези две големи категории, независимо какъв е творец, поет или създател на филми. Едни, които търсят дори мнението на другите
и такива, които общо взето слушат с половин ухо, т.е. от учтивост, нали, когато човек му казва: брат, вземи там, малко го промени, за да стане доста по-добре. Така че, общо взето, тези, които са, как се казва, допускат в себе си, защото без това да им нарушава целостта, таланта, самобитността, уникалността, whatever. Значи, крайното решение винаги взема автора, т.е. каквото и да ти казва редактора или издателя, в край на кращата ти си автор и ако не се съгласиш, в смисъл... Така че аз нещо, което горещо препоръчам на това, просто да слушат и даже да изискват на авторите мнението на други хора, камо ли пък такива с опит. Впрочем, нали, аз, бидейки от едно съвсем различно поколение, просто си спомням как аз съм ходил при много големи поети и с какво отношение бях към тях. Т.е. там със сигурност имаше респект и уважение и слушане, а нямам спомен нито те да са ми написали стихотворенията по-късно, нито някакси да са ме променили. Така че не разбирам авторите, които не очакват и не приемат критики, като дори не искам да използвам думата критика, ама използвах, съжалявам много. Защото то не е критика, са просто едни съвети, един поглед, на който по-скоро, значи редактора по-скоро би трябвало да играе ролята на читател, който е чел много. Нищо повече. Мислиш ли, че в някакъв момент редакторът прераства и в съавтор в някакви случаи? Да, има такива случаи, но значи, целият този разговор и тази посока на разговора върви в графата. Аз говоря от моята собствена камбанария. Тоест, нали, аз обикновено, когато обсъждам с някой автор на едни текстове, му казвам: дай да го прочетем, и обичам да чета на глас, между другото, и съветвам всички автори абсолютно да се четат на глас нещата, независимо дали е проза или поезия. При прозата е 100% задължително. Чета на глас и чета два варианта. Нали? Казвам: моето, виж как звучи, и чакай да ти го прочета, да видиш как звучи с някаква малка поправка. Някакси опитвам се да дам алтернативи и никога не казвам: направи го така. Знам, че има редактори, които са доста добре ще го кажа сладко, по-сатрапски подхождат към творбите на млади автори особено. Нали? Щом млад автор, той със сигурност има нужда от мене. Не е за мен това, да. Добре, всъщност ти се занимаваш и с кино и в тази връзка ми стане интересно. Случва ли ти се, докато четеш нечий текст, да се вдъхновяваш да направиш филм от него? Или да заимстваш някои образи и сюжети? Да. Това е непрекъснато. Значи, творците се вдъхновяват общо взето от броя в това число и издателите и на продуцентите се вдъхновяват много от гледането на филми, от четенето на книги. Но ми се случва, между другото, често, да, любопитно е, че питаш, виж, дори аз самия на себе си не съм си отговарял на този въпрос, но ми се е случвало често. Случва ли се действително да използваш сюжет? Не съм, но не виждам нищо. Използвал съм. Използвах в един сценарий мой, който не е завършен още. Използвах един диалог от един мой много любим филм и от една моя много любима книга, като те бяха лекичко така завъртяни, но очевадно, т.е. човек, който е чел, очевадно ще хване оригинала. Така че да, използвал съм, между другото, сценария не е завършен и филма не е реализиран още. Но на киното и литературата вече сме 2025 година, ако не знаете. То отдавна е даже на една-две степени над постмодерното. А постмодерното е това, което чете миналото и го пренася в настоящето. Защото то четенето е също като превода и четенето е съавторство по някакъв начин. Значи ти, когато четеш, добавяш нещо към една творба. Винаги. А случва ли ти се понякога да трябва да избираш между киното и литературата?
Не ми се е случило. Аз имам не по-малко от 3, 4, 5, 6, 7 опита в живота си да изляза извън литературата и то не знам поради какви причини. Не е от това, че ми става скучно и не е от това, че не ми е достатъчно, т.е. като средство за изразяване, просто не знам, някакси съвсем естествено прехождам и преминавам през различните изкуства. Общо взето познавам примерно няколко художници, които са и поети и знам, че човек се изразява т.е. може да се изразява с различни изразни средства, но както казваше един голям писател, нали, цял живот аз пиша една книга. Независимо, че Набоков има една такава мисъл, която е подобна. Тоест, цял живот пишеш една книга и тя има просто различни глави и преминава през различни сюжети и герои. И героини за Набоков се отнася. Жълто, кои негови произведения си превеждал? Набоков превеждах като студент. Превода излезе в литературен вестник преди сигурно 20 години. Превеждах поезия. Преведох на български най-дългото му стихотворение, което беше, ако не се лъжа, 7 страници. 7 страници поезия Набоков, римувана поезия. Ползвах помощ тогава от преподавателката ми по руска класическа литература и мисля, че се справих много добре. Аз много си го харесвам този превод, защото той на български звучи така, както звучи на руски, т.е. много песенно, много напевно и има нещо много... Поезията на Набоков се различава от прозата му, но сега не ми се прави анализ защо. Добре, всъщност да върнем назад към Ах, Мария. Всъщност това е първият епизод от поредицата Ах, Мария, едно списание на 35. Би ли искал да разкажеш повече за целият проект? Какво можем да очакваме от него? Как си го представиш ти? Този проект общо взето е мислен около поне година и половина, ако не и 2. Общо взето идеята му е да събере между кориците си всички български поети, които са започнали да публикуват свои творби или книги след 1 януари 2000 година до ден днешен. Общо взето броят е затворен. Той включва 44 автори, български поети, като идеята е да бъдат представени в хартиеното си издание с снимка, автобиография и на техни произведения. А това, което ми е голям мерак и със сигурност ще направя с голямо внимание, това също нещо да се пренесе в онлайн пространство, т.е. да се направи една платформа, където към тези неща, автобиография, снимка и произведения се добавят и техни преводи на английски. Аз се опитвам през годините да промотирам или пробутвам, която и от двете думи да изберем, български автори в чужбина. Сравнително, бих казал, че сравнително успешно го правя това. И знам, че е изключително необходимо просто да има такива, не искам да използвам думата база данни, но общо взето е такова нещо, т.е. каталог от едни творби, сред които българските, т.е. чуждите издатели могат да избират български автори и мисля, че това е едно от сериозните и много готини постижения на проекта или ще бъде, когато го направим. След това и към тази платформа ще качим и професионално прочетени стихотворения от един млад български артист, който сме си харесали с великолепен глас. Така че едно мулти изживяване ще предложим на българските и на чужди читатели. А имаш ли ти самият любим брой на Ах, Мария? Имам една терминология на броеве на Ах, Мария, която много ми харесва и тя е такава степенуваща. Първият от големите броеве на Ах, Мария
все повече, без да съм кой знае колко самовлюбен, нито в Ах Мария, нито в себе си, макар че харесвам и списанието, и себе си, нали, всички последни броеве ми стават по особен начин любими. Първо, защото Ах Мария, бидейки едно капризно, но стойностно литературно издание от 90-та година, т.е. може да не излиза много регулярно, но излиза винаги, когато има смисъл. Т.е. всеки един брой общо взето е просто много премислен и много премерен. И аз между другото си ги харесвам определено. А кога се очаква да бъде премиерата на най-новия брой? На 17 декември 2025 година. Направих го това, опитах се да направя това нещо през 2018 година като традиция, т.е. ознаменувайки премиерата на първия брой на Ах Мария, който беше на 17 декември, тогава в кафето на филмовите дейци. И тази година също планираме за 18 декември да направим едно литературно парти. Супер! В такъв случай очаквайте и другите епизоди от тази поредица и на 17 декември знаете къде да отидете общо взето. Благодаря всички, които станаха до края на епизода. Продължавайте да следите поредицата и до скоро!